Към анонсирания разговор в студиото. Какви са тенденциите при отпускането на банкови заеми и какви са прогнозите за развитието на пазара? Коментар по темата ще направи в следващите минути кредитният консултант Тихомир Тошев. Здравейте и добре дошли. Здравейте. Разбрахме, че вие сами сте имали трудности при пристигането до нашата телевизия. Така е. Много на Цариградско шосе беше ужасно. Така е, но какво да се прави? Такава е ситуацията. Вероятно, вие самия сте проследили задочния дебат, който се проведе в медиите между финансовия министър Симеон Дянков и банковите менеджери по отношение на банковите лихви. Разполага ли правителството с някакви лостове, за да повлияе върху политиката на банковите институции? Аз се радвам, че правителството мисли за лихвите в България и че това е в тяхната програма, как да направят така, че лихвите в България да тръгнат надолу. Още от 2009 година беше в тяхната програма. Точно така. Наистина има постигнати определени успехи. Виждаме, че финансовата стабилност в страната е на лице. Виждаме, че спрямо доста други европейски страни ние се справяме добре, но има още много какво да се направи. Лихвите по кредити във всички европейски страни се определят на пазарен принцип. Има много фактори, от които те зависят. Правителството има да свърши още много работа. Ще ми се те да почнат да работят по-активно в посока повишаване на доходите на населението, защото достъпа до кредитиране в голяма степен зависи от доходите на хората и възможността им да обслужват евентуални кредити, които ще вземат. Все още в България оставаме с едни от най-ниските, може би не с едни, с най-ниските доходи в еврозоната. Така че сигурно с най-високите лихви обаче по кредитите. Не сме с най-високите. Румъния и Унгария са с по-високи от нас, където пазарната ситуация е сходна на нашата. Да. Ние сме с едни от най-високите лихви по депозитите, което показва, че пък ресурса, който взима банковата система, т.е. лихвите, които плащат по спестените пари на българите, са доста високи в сравнение с другите европейски страни. Естествено, пак казвам, всичко това зависи от пазарни фактори, от търсенето и предлагането, от кредитния риск на страната, от икономиката и икономическата стабилност. Ако погледнем началото на 2000-те години, когато започна кредитирането да се развива в България, тогава лихвите по ипотеките бяха 16-17%. През целият този период те вървяха надолу, плавно надолу, за да стигнат преди кризата в 2007 най-ниските си нива 6-6,25%. Дойде кризата, с затруднението на пазарите имаше скок с около 2% и те отидаха на около 8,5-9%. В края на 2009 започна стабилизирането на пазарите. Видяхме работата и на правителството и лихвите започнаха да намаляват, като от 2009 до момента спаднали средно с около 2% пункта. Така че пазарните тенденции движат лихвите, а пък правителството трябва да създава по-добри пазарни условия, да намалява безработицата и изобщо да Понеже и вие споменахте за кредитния рейтинг, един от аргументите на управляващите е именно това, че рейтинга ни е бил повишен, следователно банките имат по-лесен достъп до външни финансови ресурси. Според министър Дянков пък и на вътрешния пазар може да се осигури по-лесен ресурс, така че би могло и според някои анализатори около 1% пункт да паднат лихвите. Всъщност те паднаха от края на 2009 с 2% пункта, от около 8,5-9% в евро. В момента са около 7,25 до 7,5% в евро. Това за кои кредити става? Ипотечните кредити в евро. Да. Това са най-активните кредити и най-активно търсените кредити от българите в момента. Хората не са настроени да задлъжняват. Потребителското кредитиране, бизнес кредитирането е така доста по-неактивно в момента. Единствено през 2010 започна, 2011 видяхме затвърждаване на тенденцията. Има ръст при ипотечните кредити, търсенето на ипотечни кредити, защото те решават един проблем на българина, важен за българина, покупката на собствен дом. Така че това са и лихвите, които най-добре да следим. Наистина при потребителските кредити, където лихвите се движат между 12 и 16%, те са доста високи и потребителския кредит в повечето случаи се тегли за нещо наистина необходимо. Преди кризата бяхме почнали да теглим потребителски кредити за... Така е, но повишеното потребление не е ли един от важните фактори за раздвижване на икономиката? От своя страна пък банките се нуждаят от ръст в икономиката, за да получават и те повече
повече финансови ресурси. Точно така. Пазара в момента е в период на криза. Всички са много предпазливи. И бизнеса, и хората. Хората предпочитат да спестяват, отколкото да харчат и да потребяват. Тази обща несигурност е още едно нещо, което трябва да направи първата стъпка обаче. Някой трябва да направи първата стъпка. Аз смятам обаче, първата стъпка не трябва да се прави наведнъж и рязко, а тя трябва да се прави постепенно, както и виждаме, че се прави. Виждаме, че ако не беше така разразилата се дългова криза в последното 3-месечие, показателите на 2011 щяха да бъдат икономическите показатели за страната доста добри, защото първото 9-месечие видяхме видим ръст и на потреблението по-малък, но ръст на икономиката, видяхме така от разпускане на хората, ръст на кредитирането, търсенето на кредити. В края на годината обаче, когато видяхме какво става в Гърция, в Италия, проблемите в еврозоната, видяхме пак дръпването и вземането на изчаквателна позиция на хората. И аз мисля, че докато те се чувстват несигурни от това какво ще се случи, виждаме, че безработицата остава висока, нещо, което пак правителството трябва да намери начин да се справи. Хората ще бъдат предпазливи, ще предпочитат да спестяват, отколкото да потребяват. Кои са основните фактори, които влияят върху нивата на лихвите? Доколко обстановката в еврозоната, за която и вие споменахте, е фактор номер 1, или пък и вътрешната икономическа ситуация? Нека да го кажем така, основният фактор, който влияе на лихвите по кредитите, е цената на ресурса, който банките вземат, т.е. банките плащат, за да вземат едни пари, които след това да раздадат срещу по-висока сума, по-висока лихва, за да им остане марж. В момента лихвите по депозити остават сравнително високи в България и пазарът, особено левове, защото от международните банкови пазари не може да се набави лев. Лев се набавя само от вътрешния ни пазар. Лихвите по левове в момента се движат между 4,5 и 6%. Следователно, за да се отдават те като кредити, трябва да се остави някакъв марж, който пък да позволява на финансовите институции да печелят, да се развиват, да отварят клонови мрежи, да поддържат персонал. Затова лихвите по левовите кредити са в рамките на 7,5-8%. Когато видим намаляване на цената на ресурса, който банките вземат, т.е. намаляване на лихвите по депозити, или пък евровия ресурс, който се взима от междубанковите пазари, също цената му тръгне надолу, защото в момента заради дълговата криза в Европа цената на евровия ресурс също тръгна нагоре. Това още не се е отразило при нас в повишение на лихвите, но най-вероятно ще се отрази в задържане на лихвите през 2012 на нивата им от 2011, т.е. тенденцията, която виждахме от края на 2009 на плавно намаление, за момента ще спре, докато не се види ясна политика и позиция на еврозоната в справяне с тази дългова криза. Така че това е основният ресурс. Да, тук слагат и кредитния рейтинг на страната, рисковата премия. Всяка банка си калкулира и нейните вътрешни разходи, за да оформи колко ще е тази надбавка при лихвите. Но такава е пазарната ситуация в страната. Такова е търсенето и предлагането. То също влияе на лихвите. Когато видяхме лихвите от 2000-та година започнаха да спадат от 16-17%, видяхме особено от 2005, 2006 и 2007 много силен ръст в търсенето на кредити. Ръстове над 50% годишно, което не е здравословно и в момента виждаме какво случва с лошите кредити. Така че до някъде лихвите и размера на лихвите... един буфер, който е полезен за икономиката. И предпазва хората с по-ниски доходи да не правят грешни стъпки, да влизат в една задлъжнялост, която най-вероятно след време ще имат проблеми да обслужват. Прогнозирате стабилизация през 2012 година на нивата от миналата 2011. В някои вестници обаче се появи информация, че част от банките повишават таксите, повишават комисионните. Имате ли вие такива наблюдения? Да, различните финансови институции имат различни политики, през различно време сменят политиките си и за таксите, и за лихвите, така че въпреки, че очаквам нивата на лихвите да останат в рамките на тези от 2011, ние ще видим и колебания и в двете посоки. Леко нагоре, леко надолу, които аз очаквам да не са повече от 0,25 до 0,75%. Естествено, политиките на банките да управляват и да ценообразуват техните кредити, такси и комисионни. Хората пък имат правото на избор да избират тези финансови институции. Стига обаче да са информирани, защото според някои от информациите банките правят това повишение без да информират своите клиенти. Имаше доста стъпки последните 2 години в тази посока да се създадат правила за информиране. При кредитите това се случи. В Закона за потребителския кредит е ясно казано, че при всяка промяна на лихвата и плащанията на клиента той трябва да бъде уведомен
като се дават няколко варианта за това уведомяване. Аз мятам, че това ще се развива. Ние живеем в свят на електронни медии, на глобализация на информацията, така че има много начини, по които хората да бъдат уведомявани, а пък банките, според мен, трябва и ще го правят, да стават все достъпни и добре представени за техните клиенти, защото за всеки клиентите са важни. Ние имаме за сравнително малко страна, имаме един доста конкурентен банков сектор, 31 банки и банкови клонове регистрирани в страната, така че конкуренцията е тази, която се надявам, че ще направи така, че да имаме по-добри условия. И самите потребители, разбира се, трябва да бъдат бдителни. По отношение на една друга интересна тенденция, фиксираните лихви, кредитите с фиксирана лихва. Какво се случва там по ваши наблюдения? 2011 година беше годината на фиксираните лихви. Тогава видяхме изключително много продукти, направени от финансовите институции с фиксирани лихви. Те бяха направени да отговорят точно на това, на желанието на част от потребителите да имат някаква сигурност за определен период, че няма да имат ръст на лихвите по кредити. От една страна през 2011 видяхме оптимисти, които казваха: не, няма си фиксирам лихвата за 3, 5, 7 или 10 години, защото нещата върват добре, ние ще се оправим по-бързо, лихвите ще паднат и аз ако съм фиксирал на висока лихва, например 6,5%, може в един момент да се окаже, че лихвата да падне под 6,5% и аз да нямам изгода от това. Хората обаче, които бяха по-предпазливи, избраха тези фиксирани лихви за определени периоди и според мен направиха, особено тези, които избраха 3-5 години, направиха добър избор, тъй като всички, които успяха да фиксират лихви под 6,5, имаше предложения 5,85, 6,35, 6,05, които успяха да фиксират под 6,5, ще са направили добра сделка, тъй като виждаме, че възстановяването, за съжаление, ще е по-дълго и фиксирането на едни добри лихвени нива, между, пак казвам, 5,85 и 6,5%, ще им даде първо сигурност, че ползват една добра лихва и второ сигурност, че вноската им за този период няма да се променя. Могат да си разчитат добре в семейния бюджет и да не се притесняват от някакви сътресения. Кои са най-изгодните инвестиции според вас към момента, в каква валута, за по-малки и за по-големи суми? Всъщност това, което масово българина избира като инвестиция в момента, са няколко неща. На първо място се остават банковите депозити, които продължават да държат едни добри лихви и виждаме, че над 30 милиарда вече са спестяванията на българите в такива депозити. Следващото са недвижимите имоти. За българина дома и недвижим имот дългосрочно носи сигурност и пази парите. Виждаме, че и златото почва да се прокрадва като инвестиционен инструмент за българина, въпреки че беше малко непопулярно, но доста се шумя и се видя ръста на цената на златото през последната година. Очаква се, че и през 2012 златото ще е един от добрите инвестиционни инструменти. Що се отнася до валути, аз тук съветвам хората да са доста предпазливи. Валутните спекулации могат да донесат и добри пари, но могат да донесат и добри загуби. Така че аз смятам, че българин ще продължи да избира едно от тези три неща. На първо място банков депозит, след това недвижим имот и злато, част от хората злато. В края на разговора ни, вашата преценка каква е? Добре ли е тази тенденция българина да спестява в условията на криза? Знаем, и вие самия споменахте за рекордната сума на депозитите. За българина е добре, защото му дава сигурност и му дава възможност когато реши да се здобие с материални активи, от каквито има нужда. За икономиката като цяло не е добра, защото потреблението движи пазара, увеличава приходите на фирмите, те увеличават заплатите, откриват нови работни места. Така че аз се надявам, че българин ще започне все повече и повече да потребява, тъй като първо от една страна на лице са добри спестявания в банковата система и не само там. От друга страна пък цените на стоките и услугите в голяма степен заради кризата слязаха надолу и днес да си купиш жилище, нов автомобил, нова техника, ново обзавеждане значително по-изгодно. Така че надявам се, че през 2012 ще увеличим потреблението, макар и по-малко. Ако направим едно обобщение за прогнозата ви, стабилизация се очаква, като има възможност за спадане на лихвите, но с от 0,25 до 0,75%. Незначителен спад. Аз по-скоро очаквам една трудна 2012, но малко по-добра от 2011, в която няма да има сериозни сътресения на пазара. Много ви благодаря за този разговор. Аз ви благодаря. Чухме коментара на Тихомир Тошев за тенденциите в кредитния пазар у нас.